В студиото вече е доктор Иван Маджаров, председател на Българския лекарски съюз. Здравейте! Здравейте! Точно година от началото на пандемията и от вируса в България. Имаме ли смелостта и самочувствието да се каже, че ситуацията е под контрол или напротив? На първо място, не само, че е година, днес е 8 март, искам да честите празника на всички дами и на всички колежки, които работят в системата на здравеопазването, и лекари, и медицински сестри. Можем да кажем, че преживяхме една тежка година, година в която за първи път не се случи на всички нас да участваме в такъв стрес-тест. А издържали системата стрес-теста? Лекарите казват, че са го издържали. Да, нов вирус, нова пандемия. Една година вече. Колко дена? Какво научихме? Не учихме ли достатъчно? Много неща научихме. На първо място ни помогна да покажем на обществото колко е важно това да има добре функционираща и стабилна здравна система, която да е предварително подготвена за кризисни ситуации, защото в една спокойна обстановка, когато няма такава епидемия, здравният проблем се е личен на всеки, който се разболее, и неговите близки. Тази пандемия показа, че всъщност за цялото общество е изключително важно, за цяла Европа, не само за България, за целия свят е важно здравните системи да са подсигурени. Всъщност, къде се оказаха слабите места в системата? Къде се най-силно се огъна? Там, те къде се знаеха се и предварително. Къде? Да. Къде? Те се знаеха. Териториално ние сме слабо представени като кадри в районите, в които са слабо населени. Това беше ясно и преди. Кризата го затвърди. Беше ясно, че не сме подготвени от към гледна точка на поддържащи инфекциозни отделения, които трябва да са готови да посрещнат такива епидемии, защото ги бяхме хвърлили на финансиране от здравната каса, те всъщност би трябвало да бъдат подпомагани и финансирани ежегодно от държавния бюджет, защото това е нещо, което чака да дойде епидемия. Нямаме постоянно инфекциозни болести. Ясно е, че те, както спешната помощ, трябва да бъдат финансирани по друг начин. Това са две неща, които практически се доказаха в тази година, че трябва да се случат. Да има кадрово регионално финансиране за кадрите и за лекари, и за медицински сестри, и да има целево финансиране на такива структури, които в нормално време не са натоварени. То е ясно, че не са. Ние не искаме постоянно да горят пожари от пандемии и епидемии в страната. Добре, и сега в здравеопазването ще има такава сума в цялата сфера, нямам предвид само бюджета на касата, което до сега не е имало. Това означава ли, че ще бъдем по-добре? Всъщност, това не е устойчива мярка. Тя е за справяне с кризата. Ние настояваме да се направят необходимите изводи и тези, които ще управляват в следващите години, да се съсредоточат върху това, че това трябва да бъде устойчива политика за нарастване на процента от брутния вътрешен продукт. Да, защото като че ли от една година на само от началото на пандемията разговор за това, че трябва реформа в здравеопазването спря. Това не е ли грешка? Или напротив? Аз не бих искал да използвам тази дума реформа. Практически истинската реформа се състоя преди 20-ти на години, когато преминахме от един тип финансиране към друг тип финансиране на здравеопазването. Сега е по-добре да говорим за ускорено развитие на здравеопазването в България, което изисква не разрушаване на старото, а надграждане на постигнатото до сега, защото имаме и постижения. Например, 49% за последните 10 години са намалели смъртността от инфаркти в България. Това се дължи... Извинявайте, докторе, статистиката последната една година някой друг, освен от COVID, дали си отишъл? Със сигурност, за съжаление. Отидоха си да, много колеги. Да, защото спряхме да говорим за други болести. Да, разбира се. Това е един проблем, пред който се изправи цялото общество и трябва да излезем постепенно от него. Например, защо трябва всеки ден да научаваме за новите мутации на вируса? Та нима не настъпват нови мутации на всички микроорганизми и вируси, които са познати на човечеството? Това с какво помага на обществото? С какво намаля напрежението? Не. Тези, които вярват, че има такава болест, само все повече се тревожат, а тези, които не вярват, новите мутации не ги карат да повярват, че има COVID-вирус. Смятам, че трябва да вървим към една нормализация в комуникацията по това нещо. Вече имаме опит, имаме ваксина, очаква се скоро да има и лечение. Трябва да преминем към една нормализация в отношенията си с този вирус, защото човечеството в крайна сметка продължава. Кой ще е първият проблем, който ще поставите пред бъдещите управляващи? Сега началото на кампанията. Всички ще обещават всичко.
Ние ги разбираме прекрасно. Те трябва да обещават, защото трябва да влезнат в парламент. Особено пък сега няма листа, където да няма ваши колеги. Да, разбира се. Това значи ли, че ще се оправи здравеопазването? Но е много важно, когато влезнат в парламента, да се вслушат в експертното мнение на всички нас, защото ние направихме една пресконференция миналата седмица и там обединени заедно с индустрията, която са производители и вносители на лекарства, Лекарския съюз и Българския фармацевтичен съюз, посочихме няколко неща, които пак ще ги повторя, както в началото. Със сигурност трябва да надградим здравно-осигурителен модел с доброволни фондове. Със сигурност трябва да достигнем в следващите 5 години ръста, да има ръст и да достигнем тези заветни 8% от брутния вътрешен продукт, защото не можем да очакваме всички останали държави да имат 8 и над 8% от брутния си вътрешен продукт в Европейския съюз за здравеопазване, ние да имаме 4% и да получаваме и да сме готови за здравни кризи и да получаваме такова здравеопазване като в Европа. Тоест ще искате увеличение на вноските ли? Да, със сигурност тези инвестиции трябва да отидат в кадри по региони, там, където се забеляза оголване, защото тази територия също е българска и тя трябва да бъде подсигурена. Само с увеличение на заплата ли може да се задържат младите кадри, вашите млади колеги? Напротив, друго исках да кажа. Какво? Ние трябва да подсигурим тези, които са там, защото в централните региони 51% от лекарите и сестрите на България са в София, Пловдив и Варна. В централните, това говори, че в централните региони няма недостиг. Чувстват се добре, до някъде добре. Разбира се, в най-бедната държава не можем да се чувстваме в изключително добро финансово здраве. Но на първо място регионално финансиране, на второ място инвестиции в технологии, които да ни позволят да наблюдаваме здравните процеси. Тоест бърза електронизация и бързо въвеждане на всички механизми, по които да следим процесите, за да направим оценка на тях. Включително и за лекарства, включително и за лечение в болници и в кабинети. Трябва да знаем какъв продукт излиза от там. Не може да ни се предлага на парче някакви предложения от рода. Ще забраним този да бъде финансиран, ще забраним онзи да бъде финансиран или ще направим така, че всички ще получават еднакво във всички региони. И ясно е, че ако направим така, трябва да накараме да се върнем 30 години назад и да кажем, вижте, всеки ще се лекува в района си. Няма да се избира лекаря. След като се избира лекаря, парите трябва да вървят след пациента. Това са неща, около които ние като експерти се обединяваме с тези организации, които изброих. Финал, секунди. Здравеопазването, инвестиция или разход? Инвестиция със сигурност. Защото дава резултат, обаче късно след 5 години. Минимум. Доктор Иван Маджаров, председател на Българския лекарски съюз, благодаря ви. Ще се видим с вас утре, веднага след новините в 18. Довиждане.